правиш проблем, че той изгасва, разбираш? Пусни това. Трябва просто да си много бърз, разбираш, цък. И те се нулират. Няма да се нулират, бе. Как ще се нулират? Къде го същото нещо? Нищо не стане. Пусни го. Дай газ нагоре. Пусни, ама не да видя. Да, и двете ги пусни, точно така. И двете, и после леко да газ нагоре. След 5 години. Но трябва да стане факт, да се години, че се Не, това. Пускаш газ тук и двете. Я дай да пробвам. Държиш левото, държиш мисъл, Я да пробвам. държиш левото, точно да удари тогава, като го Добре. Ето това е. Дай. Супер! Я го пусни. Аз не знам как да го преценя, обаче. Спираш му гъста малко по малко. Докато се падне долу, влиза това долу. Давай, не, спускай. Дай им това долу. Нет! Много добро. Страхотно. Страхотно. Значи, обаче Божо много научно подходил, защото усети това как трябва да става. Го направи първият път само по така. Съвет. Колко трябваше да дигнеш местата? Доста бе, над половината. Слагам ли GoPro? Не, айде с малко първите. Добре, я да. Аз не съм обуден, въобще можем да ги управлявам. Кой му там те? Ама... Виж как го пута натам. То ще си иска, то си иска да такова. Добре, да пробвам. Айде. Айде, ботаниче. Много вятър задуха нещо. Много. Защото две света зелено, две червено. Показва ти посоката, в която се движи. Кой е пред, кой е отзад? Паркирам го, нали? Малко дигни там да не удариш. Напред малко. Дай по-далеч. Пак да го гледаме, но по-далеч. Така, натам чукни го. Така, я го остави сега. Да седи на едно място. Седи ли на едно място? Само вятъра го... И те можеш на всеки да го дадеш. Виж, колко е готово. Нищо не си го знам. Ето го. Дори вятъра не го мести. Еми, явно има голямо значение това. Значи сега съм го направил на Homelock. А не на CL. Да. Тоест, дори да го завъртя, пак ще се... Ако дадеш настрани, би трябвало да се върти около стъс. Добре. Я да пробваме. Еми дай да видим какво ще стане. Не. Защото не е на CL. Трябва да е... Не е на CL. На HL е точно. Да, трябва да е на CL. Se върти, ма не се върти. То не се знае, то значи пише, че трябва да е на 10 метра от тебе, за да се върти. Защо няма да се върти около тебе? Да. Защото плюс това на него Homelock му е някъде там, където го пуснахме ние, разбираш. Да. Я го дай насам.
Не, Точно така. да, точно така трябва да става. Точно така, спри го сега и дай напред леко. А ти пай тук спря да идва към нас, нали? Или ти го пусна тук? Той го пусна. Обаче червеното е напред, зеленото е отзад. Да. Я го завърти сега, можеш ли? Ей, така трябва да е. Тип, тук вече няма червено-зелено. Когато си на холмлок, напред ти е напред. Да, разбрахте. Абе, не беше така, виж сега. Като идеш напред. Би трябвало сега, като го завъртя, го дам Пак напред. Като отива назад, видиш? Да, защо трябва да е на цел за това, за което вие говорите? Штръкни го един път на Не, цел. това е на GPS-а, не е на цел, съвсем друго нещо. Той. Гледа ли го место така? Сигурно. Опа! Мога ли това? Значи поне го снимаш с GoPro-то, докато лети във въздуха. И аз затова го взех GoPro-то между Аз другото. би го снимам. Телефона. Я го приближи на само нещо напред. Аз нещо не се ориентирам в момента. Дай Но към той тебе, ти към напред. тебе дай се. Обратно. Към нас го дай. Колко време може да лети? Но още не може да се научиш. Защо го приземяваш? Не знам, това е някакъв холмлок. Точно там го остави. Не, дори нищо не съм направил. Я да му дай малко газ. Нека да се спре. Да не би да има значение. Батерията му пада. Да, Боже, пише какво пише? червено. Не, точно да червено. То сега ще спре ли? Не, няма спре, трябва да му сложи газта. Опа. Газ. Не.